храната, която давам на моите три деца, да стига до други деца. Хляба е нещо, което винаги трябва да присъства на българската трапеза, защото това не е нашата традиция и защото сме отгледани по този начин. Хармонията между човека и природата е древна идея. Още преди 4000 години нашият Орфей с хармонията на лирата се покорява животни, растения, богове и хора, както и при съвременното биоземеделие. Няма по-голямо удовлетворение, награда бих казала, ако дойде една майка и каже, цяла зима не сме боледували. По принцип сирене има различни сирене отвсякъде. Мед отвсякъде, от Балкан, от много хубаво, ние харесваме, вкусно. Вярвам, че всяко изложение може да послужи за един полезен разговор. Помага или пречи държавата на българските производители в трудния път към най-високата кауза – добрата храна да стигне до трапезата на всеки българин. Отговорът не просто е политически важен. Той съдържа нашето уважение към най-изконното човешко право – правото на живот. Ани Радулова от 13 години е на българския пазар. Произвежда местни деликатеси и никога не прави компромиси с качеството. Има собствена философия за успеха. По-важно е какво иска да даде производителя на клиент. И за мен отговорността за добрата храна по-скоро е приемам лично като производител. Да вложим качествени продукти, да стигне добрата храна до клиент. Храната, която давам на моите три деца, да стига до други деца. Забързаното ежедневие и стреса, хората стигнаха до, може би, до същината, че храната е силата, която трябва да... Отплеснах се много. Целта в момента на държавата, Европейски съюз, в частност Агенцията по храните, е да информираме клиента и да стигаме с по-добрата храна до клиента. За мен винаги личните принципи са били водещи в бизнеса и ако човек следва добрите практики, не би трябвало някой друг да му пречи. Мартин Карловски е търговски директор на фирма за млечни продукти. Тя е на пазара от 25 години и работи само с българско сурово мляко. Помага или пречи държавата? Не стимулира достатъчно относно основната потребителска кошница, които са млечни продукти, първото, което нещо може да направи, е евентуално намалянето на действието на основните храни. Това е едно от първите неща, което може да направи. Пазарите са свободни, всеки преценява, но допълнителни субсидии, които може да се дават за земеделие или за производство, не се дават. И с равни начала, както и в останалата част на Европейския съюз. От 25 години е фирмата и стоим сериозно на пазара, но е много по-трудно, в много по-трудни начала сме спрямо конкуренти от външните пазари. Субсидиите са различни. Субсидиите на глава добитък или на литър мляко са различни. От Полша и от България. И се получават по-ниски изкупни цени и съответно по-евтина продукция. Катерина Димитрова от 2 години е на пазара. Произвежда биовино. Говори вдъхновено. Убедена е, че една от важните държавни задачи е да се оказва подкрепа на българския производител. Не ми пречи държавата. Не се оплаквам, много работа има. Държавата съответно внася европейските стандарти. Това е въпрос на личен избор. Как ще се храни човек здравословно, екологично, също как ще живее. Начина на храна определя до голяма степен и начина на живот. Биопродуктите стават все по-достъпни.
Европейския съюз преференцира солидно това, за да може именно със субсидии да стават на все по-достъпни цени за масова консумация. Много е важно заинтересованите лица, т.е. производителите, да се съюзяват. Примерно аз съм член на няколко асоциации, на Асоциацията на независими лозаро-винари, на Асоциацията на биопродукти, на Асоциацията за растителна защита, за да може отдолу нагоре да се чува мнението на производителя, който е в най-тесен контакт с консуматора, съответно, с хората. И да се споделят проблемите, да се обсъждат и да се стига до законодателни решения. Това е начина. Мирана Илиева е един от опитните пчелари у нас. Пчелните продукти на фамилията са се доказали през годините. Въпреки това, Мирана никога не пести своята критика към управниците. А сега да ви кажа, като че ли повече от енергията отива в свирката, отколкото в самата дейност. Това е лично мое мнение, никого не ангажирам, но аз желая да чувстват пчеларите, ние вече сме възрастни, но младите пчелари да чувстват, че има компетентни хора зад гърба им, които могат да им бъдат полезни. Това, което се предлага в магазините, не мога да кажа, че отговаря на това, което се вади директно от кошера. Вероятно, търговците имат техните съображения, но ние самите живеем здравословно, цялото ми семейство, и сме посветили изцяло дейността си на това да предложиме идеите си, продуктите си и меда основа, който произвеждаме. Ние имахме късмета да попаднем на много стойностни хора, които много ни помагаха. Голяма част от тях са представители на държавата. Но така като организация, организирано, да кажем, че има какво още, много още да се желая от държавата. Няма по голямо удовлетворение, награда бих казала, ако дойде една майка и каже, цяла зима не сме боледували. За нас това не е достатъчно. Или пък клиент опита продукта и каже, може и да не ми плаща и да си отиде. Така че, значи, ние сме си свършили добре работата. Семейната фирма на Филип Спасов произвежда хлебни и сладкарски изделия още от 1996 година. Младият мъж няколко пъти отлага разговорът с нас, просто защото е отдаден на хляба. Хляба е нещо, което винаги трябва да присъства на българската трапеза, защото това не е нашата традиция и защото сме отгледани по този начин. Това, че има война срещу хляба, е много порочна практика. Много е важно да се чете етикет. Ако видите несъответствие, да се подават сигнали. Но етикета е много важен. Ако не се спазва етикета, това е нарушение. Има внос. Важно е българина да види кое е българския продукт, да го избира и да се сладя на него. Сега, дали сме готови да платим по-висока цена за по-добро качество, защото не може да има хубаво качество на ниски, в смисъл не че на ниски цени, но с хубави продукти трябва да се работи. Но да се избере хубав продукт, трябва да му се плаща и цената. Докато хляба е все още, с извинение, регламентирана стока от правителството и цената и се регулира от някаква, как да кажа, мода политическа, цената му ще остане, за жалост, нали, такава каквато е. Ние работим само с български брашна. Ръж, лимец, нали, бяло брашно, като голяма част от закваските си ги правим сами. Не използваме консерванти, не използваме тежки подобрители. Единственото нещо, което влагаме от време на време, е глутен, когато на българското брашно му липсва за еластичността на хляба, но това е всичко. Работим с много бавна ферментация, но ние сме един от малкото производители, които работят по този начин, с много бавна ферментация, с натурални закваски, с микс от различни брашна във всеки хляб.
Нали, да кажем, този е с три вида семена, малц, ръж, пълнозърнеста закваска, типово брашно, малко бяло брашно, малко мая, малко закваска. Фирми като нашата, които сме на 100% начисто, нали, трябва да се конкурираме с такова нещо. И малко хлебче на 5 стотинки, да кажем, което се предлага на някои хотели. Не знам, хлебче за 5 стотинки, как ви звучи? Трябва да се облегчат условията за хлебопроизводителите. ДДС-то го намариха в Румъния. Румънците ще ни убият следващия сезон с внос. Те имат много нисък внос, ниско ден, имат, мислиш, 7%, при нас е 20%. В много държави няма ДДС за стоките от първа необходимост, като хляба. Почнахме да се храним по-добре. Надявам се българите да го осъзнаят това нещо и да си спомни как преди, нали, време, когато месото не е било 5 лева килото, нали, как сме яли месо два пъти в седмицата максимум. Когато човек трябва да даде оценка, най-хубаво е да погледне отстрани. Имам късмет и на изложението срещам един усмихнат суданец – Ясин Ахмед. Той е секретар на посолството на Судан у нас и от 8 години живее в страната ни. Българското сирене и българският мед са уникални, казва ми Ясин, купувайки си пчелни продукти. Според него обаче, на българските стопани трябва да се оказва по-сериозна финансова подкрепа. Трябва държава да помага хората да стане хубаво неща, защото България тя е много хубава държава, много зеленина има и трябва държава да помага. Пари? Как се прави? Пари, трябва да плаща пари за фермери да стане хубаво. Вярвам, че всеки разговор за качеството е полезен. Вярвам, че на всяка критика може да се погледне градивно. Добра новина е, че има български производители, за които качеството на храната е лична кауза. Остава това да се превърне в държавна политика. Румънците го направиха. Ние защо да не можем?